Сестра ми Любка, тя ми стана като баща и като майка, след като моята майка почина, а баща ми много по-рано почина. Отидохме заедно с нея в Сливен, за да мажи една къща на по-голямата ми кака, но от Сливен я харесаха моя зет и сестра ми се ожени и се прибра за Ямбол за тука. Аз трябваше да се прибира в къщата в Тополчани. Прибрах се, какво да видя, къщата ми затворена. Няма никой. Попитах къде е моя брат Слав, който живеех с него. Казаха ми, че той си отиде в дядо си да живее, защото другите ми братя го изгониха и къщата да не остане за него. Аз отидох да го извикам и казах: батко, моля те, не дай да правиш така, аз съм много малък, аз не мога да живея в тая къща сам. Върни се. Той каза: Петьо, иди поговори с другите си братя, тогава ще дойда. Искаш, не искаш, аз се прибрах вечерта вкъщи, нямахме ток, 13 годишен, малко дете. Влязох, намерих една свеж, запалих и когато запалих свещта, потърсих храна, какво да видя, няколко филики хляб, взех малко олио, направих се циганска баничка, казвам благодаря, ядох, но след това беше ме досръщало, че мощявилната усума ми дай вода, като дете си 13 годишен. Но се сетих, че в Божието залово има сила. Взех Новия Завет, за да го сложа под възглавницата си. И тогава, когато го сложих, се сетих да го чета. 13 годишен прочетох за 10 дена 260 страници от Новия Завет. Прочетете и ще видите, че Новия Завет е 260. И всяка вечер четях и се молих: Господи, да порасна, да се оженя, да имам 2 деца, да имам хубава къща, да имам, Господи, хубава. Слава да бъде на Бога! Моята вяра се утвърди, моята мечта се утвърди като дете. Тя стана в посока, в цел и се анализира чрез Исус Христос в моя живот. Дойдох тук и не съжалявам, че съм дошъл в Ямбол. Това беше поради Божията воля. Дойдох и аз вече виждате колко съм благословен. Никой няма да ме е срам, че съм дошъл с една риска, с един панталон. Няма къща, но вярвах, че ще имам къща. Още преди създанието на света, т.е. ние сме били в отровата на Бога и Той ни е определил, за да бъдем святи.